Здравейте, приятели! Хайде да готвим заедно палачинки. За целта ще са ни нужни едно прясно мляко, едно яйце, едно брашно и едно олио, неразличен каквото и да бъде. И за целта най-важното купон, в която да бъркаме. Хайде взе и една бъркалка. Хайде да сложим и най-важното едно яйце без яйце за къде. Хайде да го добавим. Хайде и да сложим прясно мляко, естествено. Хайде да сложим и олиото. Само на лъжица. Когато започваме вече да бъркаме с брашното, трябва да внимаваме повече. И да бъркаме малко повече време и е пъжо и е желателно да използваме сито за брашно, за да няма бути, но в момента аз нямам и ще бъркам малко повече време. Трябва да сложим малко, не много, за да не се върши толкова много. Тази консистенция е перфектно. И взехме шпатулата, която ще ни помогне, за да обършиме палачинки. Хора, казвам ви, че ще правим мини палачинки, въпреки че теганихме и за голями, и за мини. И ето и тегаran, в който ще тъпим палачинките. Хайде да сложиме и олио за да обложим тигана, за да не завепи палачинките. Хора, ще изчакаме малко да се позагърне тигана, защото нищо няма да стане. И хайде да ще слагаме палачинки. Хора, като се готови палачинките, ще се върнем, защото това ще отнема много време. И хайде.